Не. Здравейте! Аз съм Цецо, това е Цветан ми лайф. Днешното видео е за тези от вас, които нямат външен монитор и тепърва искат да си купят. Ще разгледаме 3 монитора, 2 от които са entry level и един, който е значително по-висок клас. По-добре да знаете за външния монитор, за какво го използвам аз, какви са ключовите неща, които е важно да има един външен монитор и каква е така разликата между един монитор за начинаещи и един монитор, който може да се каже, че към по-високият професионален клас монитори. Ще ги разгледаме и ще се опитам да ви бъда полезен на базата на практиката и опита, който имам аз. Първият монитор, който ще разгледаме днес, това е най-евтиният вариант, който аз имам. Това е 5,5 инчов външен монитор на Feelworld. Малко по-стар модел е. Моделът, който имам, се води FW568. Бюджетен външен монитор, който взех втора ръка от приятел от BG YouTube Filmmakers групата. Взех го на феноменалната цена от 65 евро. Ще да махна пръстите. Голям недостатък на всички тия монитори, че само като ги пипнете и веднага се появяват мазни петна, а не е приятно да ги гледаме така. Това е монитор, който взех от приятел от BG YouTube Filmmakers групата. Защо го купих? Защото ми трябваше бюджетно решение, така че да направя сет за втората си камера, да имам всички необходими елементи за нея, така че да имам два абсолютно независими сета от камери, с кеджове, дръжки, външни монитори, матбоксове, филтри и така нататък. Всичко необходимо, за да мога да кажа, че двете ми камери са независими и могат да бъдат използвани с нужните за тях елементи. Какво използвам аз от тези външни монитори? Първото и най-важно нещо, което най-просто всъщност, но ключово нещо, което външния монитор ми помага, е да пестя батерията на камерата си. Защо? Когато сложа външен монитор, обикновено затварям дисплея на камерата и камерата ми не харчи ток за него. Съответно, може да снима значително по-дълго време. Второто нещо, което е от голямо значение за мен, по-голям монитор, по-добра възможност да проследите къде се намира фокусът ви в кадъра. Това е много важно. Аз използвам доста често фокус пикинга, като разбира се, знаем обаче, че понякога той лъже. Затова включвам, изключвам, следя по-внимателно на външния монитор, къде се намира фокусът. Третото и също супер важно нещо, което имат тези монитори и трите монитори имат тук, това са така наречените False Colors. False Colors е система цветова, която ви показва колко светлина, каква е експозицията на кадъра, ви показва и най-тъмните, най-светлите части и като проследите експозицията на кожата на човек, особено светлите места, си гарантирате, нали, да бъде на правилното място, си гарантирате един добре експозиран кадър, съответно в последствие в обработка много по-лесно можете да работите с материала и няма да имате загуби в тъмните или светлите места. Нещо, което в идеалния вариант ще си направили добре още при самото снимане. Именно това са трите супер важни неща за мен, когато ползвам външен монитор. Нека погледнем обаче този 5,5 инчов монитор на Feelworld. Той е много близък до 6 инчовия, който имам. Доколкото знам и видях онлайн, тъй като вече не се продава точно този модел, има версия 2. Той идва в подобен сет елементи, както съм си купил F6 6-инчовият външен монитор. А именно след малко ще ви покажа и ви разкажа за какво става въпрос, но да се съсредоточим над самият този монитор. Той не е тъч, съответно може да работите с 7 бутона, които са в горната част. Самите монитори и двата монитора на Feelworld са изцяло пластмаса. Това е основната, една от големите разлики, като хванете по-скъпият монитор и тези монитори. Имате в горната част на този монитор 7 бутона, единия е за включване, 3 function бутона, един бутон меню и 2 бутона ляво и дясно. Два от function бутоните F1 и F2 също служат нагоре и надолу като стрелки, когато влезете в менюто. Какво имате освен това? Имате, нали, Function 1, Function 2, Function 3 са бутони, които може да си програмирате за бързо по спускане и спиране на настройки. Аз съм ги хванал False Colors, Focus Assistant и Zoom. Мисля, че беше третия, тук ще ви излъжа. Ползвам съм го само веднъж, така че не ги знам 100% на изуст настройките, нещо от този сорт.
Какви портове има този монитор? Сега имате маунт в основата и възможност за маунт отстрани, като особеното на този монитор е, че ето този елемент трябва да се отвие и да се върже тук, за да може да го хванете странично, което е по-неудобно, но това е по-стар монитор. В повечето случаи аз ще го ползвам хоризонтално, пък и в случаите, които ни трябва вертикално, ще бъде с Magic Arm хванат, така че пак ще имаме варианти за наместване. Самите портове. В долната част имате аудиожакче за слушалки, имате DC out, което е готино на тези монитори, дава възможност да захранвате камерата си посредством батерията. Имате и, мисля, че това е USB микро или мини, ще ви изложа малко по-стар порт. Тук се слагат апдейти и апгрейди на самия монитор. Отсам имате HDMI in, HDMI out, както и DCA 12 волтово захранване. Може да захраните монитора към електрическата мрежа. Общо взето, това са основните функции, които са обаче супер важни за мене. Дават ми възможност да работя продължително време и да разчитам добре кадъра си, че е добре експозиран. Сега ще ви покажа другият монитор, който имам. Това е 6-инчовият монитор. Отново ще го забърша, защото пак е в следи от пипане, тъй като го местих. Така. Това е 6-инчовият монитор на FeelWorld. Ето тук имате рамка, с която си хващате сенник. Ще ви покажа след малко и самият комплект. Какво представлява монитор? Отново е целият пластмаса, MPF батерия. Тук вече имате 3 маунта, те са директно маунтинг поинтове, които сте директно в самият монитор, т.е. няма какво да местите, просто си захващате в основата, отстрани и отгоре. Много често го хващам надолу с главата, когато го използвам, така че да виждам какво снимам себе си, когато снимам. Това е най-лесният начин. HDMI портовете бъдат от правилната страна към камера, така че да не опъвам супер дълго кабели, което е удобно. Иначе, самият монитор е тъч, както ви казах. В горната част имате бутонче за пускане, както и колелце за въртене, което също е и се и натиска. От него вадите менюто на самия монитор. От едната страна имате HDMI in, HDMI out, което е полезно. Защо ви е out? Ако ще предавате сигнал към втори монитор, винаги можете да споделите това, което виждате. Обикновено може да ползвате безжична система, която ви дава свободата вие се местите с камерата, пък да имате режисьор или клиент, който да наблюдава на по-голям монитор това, което вие виждате. Имате DC out, това е захранване за камерата. Можете да захраните камерата отново посредством MPF батерията или пък през DC in захранващия кабел. Ако сте вързали монитор към електрическата мрежа, можете да захраните и своята камера. Подозирам, че тук вече говорим обаче камерата да бъде с дъми батерия, която дъми батерия да бъде със съответния жак. В основата отново имате жакче за аудио, плюс че имате едно USB-C, което тук е Type-C, DC in, т.е. може да си захраните монитора през него. Разликата за апдейтите тук с този монитор е, че тук имате SD карт слот, през него качвате и лътовете, които можете да използвате за превю в този монитор. И трите монитора, освен False Colors, имат и възможността да слагате лътове, така че да видите как би изглеждал вашият материал. Разбира се, ако камерата ви позволява да приложите лъта директно през самата камера, това е по-добрият вариант, поне според мен. Какво идва в този комплект? Мисля, че и в други видеа съм го казвал. Готиното на този монитор, предполагам, че и този е бил така, но тъй като е втора ръка до мен достигна самия монитор. Този монитор пристига с ето тази чанта. В чантата имате една по-малка MPF батерия, не от тези големите, на половината на тази. Имате зарядно за нея, имате кабелче, което да ви позволява да си заредите през зарядното батерията. Имате ето този адаптер с DC жакче, с което може да си включите към мрежата директно монитора. Имате два кабела, този не е оригинален, но два кабела, които са HDMI към стандартен HDMI голям и HDMI микро към HDMI. Не на последно място имате и този сенник, който може да си сложите на монитора, за да
снимате в по-силна дневна светлина. Така, другото, което идва е ето тази скоба. Това е скобата, с която към Cold може да захванете монитора си. Тук имате също Cold, което ви позволява допълнителни, примерно микрофон или нещо такова да хванете. Общо взето, в рамките на бюджета, който тук беше 200 евро, вие получавате готов сет за снимане към своята камера. Имате нужните кабели, батерия и маунтинг поинтове, за да захванете своя монитор. Сега, тези два монитора, това, което не ви казах, имат, нали, различните гридове за по-добра композиция, имате възможност за настройки, имате възможност за white баланс на самия монитор да го промените. Този монитор леко отиваше в жълто, така че аз леко съм го пипнал, за да ми дават цветовете малко по-адекватно. Разбира се, аз не разчитам на тези външни монитори да виждам цветовете си. Както ви казах, за мен са важни други три неща, а именно фокус, добра експозиция и не на последно място да ми пестят батерията на камерата. Така че това са най-важните функции за мен там. Имате възможност да виждате аудиото, имате много възможности, които са основни, може да разцъкате и да видите онлайн повече за самите монитори. Те са, мисля, че към 500 нита brightness светлина, т.е. най-вероятно не са много адекватни за снимане навън, без сенника ще ви е малко по-трудно в един слънчев ден. Какво обаче имаме в този професионален монитор на Portkey? И него ще си забършим, защото не ми харесва. Така. Той е до 2000 нита. Какво означава това? Значително по-ярък от другите. Той е 5,5 инча, съответно по-малък е от този като размери. И трите монитори са Full HD. Този мисля, че е само, че не е 1920 по 1080, а беше 1920 по 1115, тук ще ги излъжа, малко по-широки. Full HD са. Голямата разлика, която може да усетите, когато хванете монитора на Portkey, сега ще ви покажа, ето така, е това, че той е изцяло метален. Гърбът му е изцяло метален. Разбира се, отпред е пластмаса, нещо, което гледах по ревютата, може би е добре да си купите протектор за монитора, за да не ви се надрасква. Сега аз лично на моите монитори нямам протектори, специално този, който ползвам вече 2 години и кусур, но през повечето време той си стои в чантичка и е защитен. Няма ситуация, в която да го хвърля в раницата си без да е защитен, така че не ми се налага да го пазя. Но това, което гледах хора, които правиха ревюта, казах, че е хубаво да си сложите протектор, ако ще го влачите напред-назад. Каква е голямата разлика между този монитор и другите по-ниския клас? А именно, тук нямате само HDMI in и out, имате и нещо, което е доста по-интересно. Това е SDI in и out. Като тук обаче сигнала, който те прехвърляте до Full HD, няма как да мине 4K. 4K минава през HDMI-те. Имате възможност, другото готино нещо на този монитор е възможността Picture в Picture, т.е. картина в картина. Имате възможност да наблюдавате две камери едновременно, какво се вижда в тях. Сега аз не съм много сигурен доколко често това нещо ще бъде използвано и дали ако ще правите Picture в Picture няма да ви се наложи да вземете по-голям монитор, тъй като този 5,5 инчов ми струва малко малък. Готина друга функция, която имате на този монитор е wireless и не само wireless, а като цяло контрол на камерата. Т.е. когато вържете този монитор към камерата, определени марки и модели камери могат да бъдат контролирани директно от самият монитор. Готиното, което имате тук и което също е плюс, е, че имате False Colors ARRI. Така че ако търсите по-голяма точност за експозицията, може би това би бил добър вариант за вас. Иначе какво има самият монитор, нека го разгледаме. В горната част имате отново Wheel, който също е кликабъл, т.е. може да вадите меню. Имате бутонче Exit, това е за връщане по менютата. Диод, който ви свети. Имате бутон за пускане и спиране, който е тип лъзгач. Имате Function 1 и Function 2. Това е допълнително настройване на бутоните. Отстрани имате HDMI in, HDMI out, както и Mounting Point. И в двете случаи имате Mounting Point. Готиното този монитор, не, излъгах ви. Нямате Mounting Point. Това е Headphone жак, т.е. жакчето за слушалки. Имате от трите страни Mounting Point-ове, горе, долу и
ако застанете срещу монитора, ви се пада от дясно. На гърба имате място за захващане на MPF батерия, както и двата SDI-а. Тук имате възможност за захранване, като готиното е, че тук към комплекта имате кабел за захранване, който е с D-Tap. Съответно може да го хванете директно към D-Tap батерия и да си захраните монитора. Идва в ето тази готина кутия, която ви позволява да си го носите безопасно и без да се притеснявате, че ще му се случи нещо. Това са трите монитора, които, скъпи приятели, разгледахме днес. Двата entry-level монитора, единият втора ръка, значително по-евтин, другият нов, но в бюджетен клас. Имат основните и най-важни функции за вас. Разбира се, тук вече ключово е от какво имате нужди и по какви проекти работите и разбира се по-високия клас монитор. Сравнение между тях няма много голям смисъл да правим, тъй като се вижда разликата в класа, но що се отнася до лични опити, цели, които имате за това какво искате да правите, може би е добре да имате представа каква би била разликата между тях. Най-вероятно съм пропуснал някои технически характеристики тук за този монитор, не съм влизал в детайли. Ако смятате, че съм пропуснал нещо, може да коментирате отдолу в видеото и да ми подскажете, ще се радвам да си поговорим повече за мониторите. Тук е добре да вметнем, че освен тези външни монитори, винаги може да използвате и телефона си като такъв. Благодарение на Lumix и Lumix Flow, в случая ползваме Lumix Lab, но Lumix Flow ви позволява да хванете телефона си като външен монитор за вашата камера. Сега аз много рядко ползвам телефона си за външен монитор, даже да не кажа хич. В момента всичките ми монитори са тук, така че в този случай това е моят външен монитор. Готиното е, че имате wireless връзка. Големия недостатък е, че ако ви звъннат, може да имате проблем и не е много приятно. И другото, което е, че все пак ви яде батерията на телефона, а понякога телефона ви е значително по-нужен. Ами, стига толкова за монитори. Стоп на запис.